Детски турнир за купата на Георги Панчев и Ангел Ангелов парчето се проведе в Монтана. За трета поредна година областният съвет на БФС Монтана, Българския футболен съюз и община Монтана отдадоха почит на бившите футболисти за септемврийска слава Панчев и парчето. Кметът на община Монтана Златко Живков откри третото издание на детския турнир. Той приветства всички присъстващи с добре дошли, а на участниците пожела спортсменски игри. Златко Живков бе категоричен, че на турнира присъстват част от бъдещите футболни таланти на България. Благодаря на клубовете, които участват в този турнир. Благодаря на треньорите и на ръководството на клубовете, които доведоха момчетата тук. А на вас, най-важните, с различните екипи, както сте в момента тук, желая един спортменски ферплей турнир да победат по-добрите. Много е важно, както казвам на тази въпрос, да спечелиш. Още по-важно е в следващите години да сте по-добри. Откривам турнира в памет на Панчев и парчето. Така се наричат двамата групи футболисти. Сигурно сега са щастливи, ако гледат отгоре. Колко много добри футболисти ще си дадат място и среща в тези два дни в Монтана. На добър час, момчета! Срещите се играха на терена с изкуствена настилка в спортен комплекс Огоста в Монтана. В турнира по футбол 7 за деца, родени 2006-2007 година, взеха участие 12 отбора, разпределени в 4 групи. В групите се игра по системата всеки срещу всеки. В група А бяха разпределени съставите на Локомотив София, Ботев Враца, Янтра Габрово. В група Б – Левски Герена, Велбъщ, Кюстендил, Монтана 1921. В група С – Сили Мериха, Локомотив Пловдив, Левски Раковски София и Прецис Монтана. В последната Д група бяха отборите на Славия София, Национал София и Спартак Плевен. Първи в детския турнир по футбол 7 излязоха на терена Ботев Враца с Янтра Габрово и Монтана 1921 с Велбъщ Кюстендил. Момчетата на Пламен Йорданов загубиха от Янтра Габрово с 7-1. Малките футболисти на Ботев Враца загубиха и от втори отбор в групата с 7-1 от Локомотив София. Така врачани се наредиха на трето място в групата и не получиха нито една точка. При останалите три групи отборите се наредиха в следния ред. Група Б, на първо място Левски Герен, на второ Велбъщ Кюстендил, на трето Монтана. В група С първо място взема Левски Раковски София, във второ е Локомотив Пловдив, на трето Прецис Монтана. В Д групата първо място взема Национал София, след нея Спартак Плевен и на трето място е Славия София. Следващите футболни мачове бяха на директни елиминации. Възпитаниците на Пламен Йорданов успяха да поведат над Славия София с голова разлика 4-0. След тази победа на Ботев Враца им остана да се борят за деветото място. Вечното дерби между Ботев Враца и Монтана отново трябваше да се изиграе. Последен матч и за двата тима определящ мястото им в детския турнир по футбол 7 за купата на Панчев и парчето. Двубоят бе доста оспорван. Първи отбелязаха точка Ботев Враца. Към края на първото полувреме отборът на Монтана изравни резултата. По-късно монтанчани поведоха с 2-1. Имаше прекъсване на матча, тъй като феновете вдигаха прекалено шум. Стигаше се до саморазправа, когато съдиите прекъснаха матча. След като публиката се успокои, оспорната битка в турнира продължи. Не закъсня и поредния гол. Димитър Панов от Ботев Враца изравни резултата на 2-2. Продължението, което бе отсъдено, момчетата на Йорданов поведоха и си извоюваха деветото място в детския турнир. Точен за 3-2 бе Иван Иванов. Турнирът завърши с награждаване на най-добрите. Първите три места в детския турнир по футбол 7 за купата на Панчев и парчето заеха софийски отбори. В оспорвана битка на финала Национал София победи с 2-0 над Левски Герена. Третото място зае Левски Раковски София. На четвърта позиция Локомотив София, на пета Локо Пловдив. Спартак Плевен е на шесто място, Велбъщ Кюстендил на седмо. Янтра Габрово заема осмата позиция. Ботев Враца станаха девети. Десети с отборът на Монтана 1921, на 11-то място Славия София и 12-то Прецис Монтана. Носител на купата Fairplay стана отборът на Янтра Габрово. Бяха осигурени и индивидуални награди. За най-добър вратар призът взе Юлий Вълов от Национал София. Най-добър защитник стана Антони Антонов от Монтана. За най-добър нападател бе отличен Любомир Аспарухов от Национал София. Алеко Ведарски от Левски Герена взе приза за най-техничен състезател. Наградите връчиха председателят на областния съвет на БФС в Монтана Ангел Стоянов, селекционерът за Българският футболен съюз за Северозападна България Стефан Колев, Румен Панайотов, президент на Професионален футболен клуб Монтана и бивши футболисти от Монтана Веселин Игнатов, Чангата, Боян Гергов, Петко Петков и внукът на Георги Панчев.